Елегантен, интелигентен, мъж на място и бросаше. Тарикът е най-богате, той един е и бросаше. Ти перфектен си, караш яките коли. G-клас и макларани, за всяка жена мечта си ти. Имаш точни приятели, за кефа си плащаш ти. Кой ще те събори от тях? Няма кой и бросватен си. Срещу те да бягат, няма да те стигнат. Ще са на земята още преди да мигнат. Идват като лъвове, накрая ще се седнат. Палиш макларана и вдигаш цял бремен. Всеки се страхува от погледа ти леден. Движиш си нещата всичко сам както трябва. Пътуваш като в самолет с тая G-класа. От Бремен до Провадия всички ги размаза. Нагледах се на фалшиви приятели, усмихнати души за парите ми. Защото помня и дните, когато стоях си сам. Ще успея сам, без да се предам. Bunu sizlere foto video ağacı olup bir şey var. Елегантен, интелигентен, мъж на място и бросаше. Тарикът е най-богате, той един е и бросаше. Ти перфектен си, караш яките коли. G-клас и макларани, за всяка жена мечта си ти. Имаш точни приятели, за кефа си плащаш ти. Кой ще те събори от тях? Няма кой и бросватен си. Срещу те да бягат, няма да те стигнат. Ще са на земята още преди да мигнат. Идват като лъвове, накрая ще се седнат. Палиш макларана и вдигаш цял бремен. Всеки се страхува от погледа ти леден. Движиш си нещата всичко сам както трябва. Пътуваш като в самолет с тая G-класа. От Бремен до Провадия всички ги размаза. Нагледах се на фалшиви приятели, усмихнати души за